в комплекса на Българска академия на науките може да посетите биотехнологичната лаборатория, може да видите колекцията от палеоботаничната сбирка, както и хербариума на Института по биоразнообразие. Това е една от трите зали на хербариума към Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания. Това е една колекция, която събира представители от флората на България и на Балканите. Тоест, една голяма част от видовото разнообразие растения, което съществува в нашата страна и на Балканите, е представено тук, чрез около 180 000 представителя. Знаете какво представлява един хербарен материал? Какъв е смисълът от наличието на такива колекции хербарни в целия свят? Всъщност нашия хербариум е част от една световна мрежа от такива колекции, която е регистрирана в света в едно издание Index Herbariorum, и нашия хербариум има такъв уникален номер SOM, което означава именно хербариума на нашия институт. Смисъл да се съхраняват такива образци в хербариумите, че това представляват паспортите на всеки един вид растение. В нашата страна към момента са известни 4000 вида растения, различни видове растения. И за да може да бъде ясно какъв е идентификационният тип на всеки един от тези видове, се налага, когато се установи за първи път дадения вид за света, той да бъде по този начин представен с всичките му съставни части, т.е. да има стъбло, листа, цвят, плодове, защото именно на базата на тях се отличава един вид от друг вид. Тук с тези червени папки, в тях се съхраняват точно тези типусни материали. При намирането на всеки един вид за първи път за света, се налага вида да бъде описан, по какво той се различава от останалите видове и да бъде подготвен този паспорт на всеки един вид. За видове както описани от България, така и описани от други страни на света, защото наши учени работят и в други страни на света, откъдето описват нови за науката видове растения и част от тях се съхраняват при нас. Ето по този начин се съхраняват. Намираме се в помещение, което служи за съхранение на сбирката ни от растителни фосили. Тя съдържа някъде около 16 000 експоната. Нашата секция се занимава с растителни фосили от неозоя. Тоест, периода е 55 милиона години до към 5 милиона години. След при изригването на вулкана, вулканичната пепел пада и затрупва в случая папрати, а не папрати, а палми. По този начин се фиксират понякога растителният материал тотално изчезва и просто остават отпечатъци, все едно гипсова отливка. След 30-40 милиона години може да видите как флората се осъвременява. Не съвсем, защото това е преди 15 милиона години. Виждате какви странни листни отпечатъци се задържат тук. По-близки отпечатъци до съвременните растения от семейството на брезовите. Биотехнологичната лаборатория за лечебни растения е част от секция приложна ботаника на Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания. Приоритет на лабораторията са лечебните растения, които ние размножаваме ускорено и селектираме клонове, които са с високо продуктивни качества. Избираме винаги лечебни растения, които от една страна са добре познати на пазара. Има препарати билкови или се използват като билкови чайове.
но в същото време техните ресурси са силно намалели и са забранени за събиране от природата. Единственият начин да бъдат използвани като лечебни растения е да бъдат култивирани, но за получаване на разсад е необходимо доста дълго време. Нашата работа е от едно растение, което е селектирано с добри качества, в кратки срокове да направим много растения, които са генетично идентични с него, т.е. високопродуктивни клонове и линии, подходящи след това за култивиране в стопански насаждения. Другото направление, в което работи лабораторията, е опазване на редки растителни видове, ендемити, които се срещат или само в България, български ендемити, или на Балканския полуостров, редки растения, които ние размножаваме с цел да се върнат в природата и да опазиме техните популации.